всякога, сега и завинаги, и во веки веков. Молиме Тебе, велик преблагословен Боже Вседържителю, Господи Исусе Христе, възкръсналият, Татко наш, Спасител наш, любов наша вечна, ела сега и се всели в нас, за да изпълняваме православно благочестиво Твоите божествени евангелски заповеди, без да извършваме грехове. И помилвай ни и спаси ни заради Твоята пресвета, пречиста, преблагословена Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица, Царицата Небесна. Амин. Девета песен на Свещеното писание. И рече Мариам: душата ми величае Господ, и духът ми се зарадва в Бог, Спасителя мой, задето той милостно погледна унизеността на рабинята си, защото ето от сега ще ме облажават всички родове. Задето силният ми стори велико нещо, и свето е името му, и неговата милост е из рода в род, са ония, които му се боят. Той показа сила с мишцата си, разпръсна ония, които се гордеят с мислите на сърцето си. Свали силни от престоли и въздигна смирени, гладни и изпълни с блага, а богати отпрати без нищо. Взе под закрила Израиля своя отрок, като си спомни милостта, както говори на нашите отци към Авраама и семето му довека. Благословен е Господ Бог Израилев, задето посети и извърши избавление на своя народ. И издигна за нас в дома на своя отрок Давид рок на спасение, както възвести през устата на своите свети от века пророци. Спасение от враговете ни и от ръцете на всички, които ни мразят, за да прояви своята милост над отците ни и да си спомни светия си завет. Клетвата, с която той се кле на Авраама, нашия отец, за да ни даде след, като ни избави от ръката на враговете ни, безстрашно да му служим в светост и правда пред него през всички дни на живота си. И ти, младенецо, ще се наречеш пророк на Всевишния, понеже ще вървиш пред лицето на Господ, за да приготвиш неговите пътища и за да дадеш на народа му да познае спасението чрез прощаване греховете им, поради великото милосърдие на нашия Бог, с което ни посети изток свише, за да просвети ония, които са в тъмнина и сянка смъртна, и да насочи нозете ни в пътя на мира.